Тя ни е заклетва, молебен и опела. Свещеник няма да ни закони. Делото ни е свято, а ние сме негови апостоли и мъченици. Амин! Ще умрем за тази земя! От това място започва стар хайдушки път към Балкана. Тук преди 9 години е стъпил кракът на славния войвода Панайот Хитов и байрактарът му, великият апостол Васил Левски, мъченикът на нашата свобода, когато ние никога няма да забравим. Никога! Никога! От тук преди 8 години е щял да мине с четата дядо Желю и Христо Ботев и затова е написал стиховете си, а утре, като премина през тиха Бяла Дунава. Сега вече Ботев е слял с голямата си чета на българска земя и е тръгнал към западна Стара планина. Да вървим и ние към източна Стара планина и вдигна на въстание всички български села в Разградско и Ескиджумайско. Да вървим, да помогнем на Ботев и на отечеството си. Да вървим! Дигнете високо знаме, обърнете се на изток и изречете клетвата. Заклевам се, че ще се бия до последна капка кръв за свободата на милото си отечество. България! Заклевам се, че ще се бия до последна капка кръв за свободата на милото си отечество. България! Заклех се! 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 Сега вече ние и нашия живот сме на отечество. Ние сме негови войни и трябва да браним името и честта му. Помнете, никакви своеволия и никакви посегателства над мирни граждани. Дошли сме народ да освобождаваме, а не да убиваме и грабим мирни хора. Дошли сме народ да освобождаваме! Той е бял прахи от рола. Всеки трябва да го зашие дрехите и така си завързани ръце, да го захапе и лапи. Ако паде в плен на врага, не може да изтрае нещо. Да не се опозни с предателство и което престъпници си. Да го глътне! Да го глътне! Ако не е злър, не може да му се помогне. А душата трябва да го постави, за да не го съдят и убиват те. Да го глътне! Да го глътне! И някой реши да се отдели от своя глава и извърши престъпление срещу другарите си. За да не го съдят и убиват те, да го глътне! Да го глътне! Тръгнали сме за свободата на народа си, с глава да залагаме. Трябва да бъдем дисциплинирани. Ние сме първите войни на новата българска държава. Пръв пример трябва да бъдем за всички, които ще трябва след нас под зеленото знаме, с златния лъв и свещените думи. Свобода или смърт! Свобода или смърт! Тих бял Дунав се